диаметрално противоположен на това, което вие казвате и твърдите, включително той опровергава, че има организирана престъпна група. Няма изготвени ВДС-и. Няма да оспорвам, няма да анализирам решението на съда, но не сме съгласни с изводите на съда, поради което ще протестираме. Съображенията ще изложиме в протеста. Ние считаме, че има организирана престъпна група и прочета на доказателствата, който ние сме направили, е наистина диаметрално различен. Само, че съдята направи анализ ние също показанията на всеки един от свидетели по-отделно. Ние също направихме анализ на всеки от свидетели. Поне както се чува в залата. Защо, да, няма, защо няма приложени ВДС-и? По какви досъдебни производства са били тези СРС-та? Можете ли да ги приложите по това, след като твърдите, че те обосновават връзките между двамата братя сирийци и останалите участници, твърдяни от вас участници в групата? ВДС-ите ще бъдат изготвени от ДАТО. Периода на изготвяне не зависи от нас. В момента, в който бъдат изготвени, ще бъдат приложени по делото и ще бъдат предоставени на съда. Това може да се случи всеки момент. Тъй като ВДС-и не са изготвени, съответно информацията, придобита от тях, беше обективирана от свидетеля Явор Николов. Съда не се позова... на свидетеля Явор Николов, поне на половината, така както ние го чухме от съда, бяха оборени. Обори ги съда. Да, ние имаме си, да, друго мнение по въпроса. Ще го изразим в протеста и апелативният съд ще реши дали ние сме прави или настоящия съдебен. Съдебният състав... Кой е той? Дали няма... Има ли ръководител тази организирана престъпна група и кой е той? Не сме повдигнали обвинение за ръководител, но такъв може и да... Съдът разпореди... Да. Делото е от месец януари. Най-напред, обема доказателства, които сме събрали, е денонощен труд. Така че смятаме, че сме обосновали и предположението за извършено престъпление, поради което и внесахме искане за такива мерки. Аз и половина от съда ни разбрахме, че няма ОПГ. Това беше и... има доказателствен дефицит. Така, това беше и становището на защитата. Защитата при на първо място, че няма организирана престъпна група, няма основание за повдигане на обвиненията на лекари, тъй като има в случая за извършено престъпление по член 301, тъй като тези лекари не се водят длъжностни лица съгласно тълкователно дело на Върховния касационен съд и тяхното становище е, че трябва да са на ръководни длъжности. Няма такива лекари в твърдяната от прокуратурата престъпна група за извършване на такива престъпления. Няма нито един свидетел, който да твърди, че е дал пари на някой от тези лекари, още по-малко от комисиите на ТЕЛК. Какво казахте вие? Всички бяха освободени без двамата сирийци, без двамата братя. Какво казахте вие на вашата... Какво казахте вие на вашата подзащита? Тя трябва да си тръгне незабавно. Какво ли казахте сега? Казах и, че ще бъде освободена незабавно, но е длъжна да се яви на апелативен съд, тъй като прокуратурата не е доволна от решението на съда. Рядко съм виждала такова обосновано решение в специализирания съд от състав на първоинстанционния съд. И за разлика, въпреки измененията на закона, които не му позволяват такъв подробен анализ да направи, той беше категоричен, че няма доказателства въобще за организирана престъпна група, няма доказателства за предавани пари на което и да било от лицата. Аферата ТЕЛК се проваля за сега. Прокуратурата явно действа по някаква поръчка, но няма афера ТЕЛК. Да обърнете внимание, от петимата лекари само двама бяха членове на ТЕЛК, а другите двама не са. И моята подзащитна доктор Великова беше освободена без никаква мярка. Така че афера ТЕЛК няма и смятам, че лекарите във Варна, които преглеждат и членуват в ТЕЛКовите комисии и в цялата страна, трябва да са спокойни и да си вършат работата, защото е много лошо да нямаме лекари в тая държава.